Здравейте хора, аз на Алекс днес ще играем на интернет. Безплатно в Steam. Ако някой не знае, ама предполагам, че всички знаете. Аз тук играх. Вчера си изтеглих, ама не снимах, нямах място и такива. И заради това така малко играх и нещо да прецака. Добро. Не. Затова се сложи арбалета. Изтика. Защото от други няма. Нямам бе. Място тук трябва да крада. Кради. Аз тук искам да скачвам и не искам да спелям като че. Защото тук се опитах настрани. Няма право да стана лош. Сега така фарма умирам. А зато ли се качих? Кажи ми, че има нещо. А зато ли се качих такова? Бързо! Аспирина! Аспирина! Бързо! Хочеш на аспирин? Имам ли аспирин? Няма повече аспирин. Не, толкова живот става. Ага, сега намери да хващаш. Когато падна, що не се хвана? За кого такое теплое? Разцъквам с такива. Не само с моите приятели, ще разцъквам с вас, ако искате. Не сега, Вчера играм, мисля, че съм добър. Аз в принцип харесвам такива игри. Тока. Чили бе! Трябва да имах още стрели. Пишете в коментарите какво е по-добро. Аз не мога да си избера. Какво е по-добро. Така. Лъка или арбалета е той. Господин, Дине, здравейте. Да проведем един разговор. Хвани! Какво бързо ти искаш? Няма аспирини.
Кладка. На самом деле бар. Нахаб. Нахаб. Что я могу? Така. Кстати, что игра стучит потас. Компьютер не мой. Принимали красавчик. А я найдет кремер. Соберем сычку, что ты мам много у нас. Подчертаем много. И за някакво може тук да не кажа, че е много. Заредя. Браво на тебе, целятка за шоколадче. Да ми каза, аз чак да зайда, когато бих човек. Hello, it's me. Hello, it's me. Hello, it's me. Не разказвате. И така не разбрах какво е за хилч. Все пак вчера я играю. О, имаме клиенти. Клиенти имаме ли? Че примерно? Хаваме. Туалетна хартия. А така бе. Значи ти трябва да е за... Аха. Добре. Той заема място. Бягай. Йой, ти се хвали парите бе. Ти какво е? Аз така не разбирам нещата. Get money. Рипо. Оча да се отивам там, където трябва. Когато ще видим красавица наши. Има един красавец, май. Тук играе синглплеер. Защото ме досват другите. Или първо досват на така малко.
Красавец! Quoi? Pick up. This is bug coming. Bug coming. Ora. Olha o que dentro. Подпадаем к красавец. Вот такая пушка. Ванна. Вот, конечно, такая ванна. Всякая категория. Ладно. Надо всегда школа со стулом. Знаете, как фото страничные звуки, что-то возможно какой-то. Как на фильме не знаю, как это. Как может? Яйца. Чё?
направото. Само къде. Си спомням, като играх в Wolfenstein, така. Тук празно е. Може да направим стрима, ако успея така. Имам програмата. Пишете в коментарите какво трябва да така. Коя програма е много хубава за стримане. Направите стрим. Значи не е много понятия, но поне нещо такова стрим да има. Така бе, аз ще уча и не ребята. Няма проблем. Беше удоволствие за мен да чуваме. Бежавам. Благодаря ви, че се запитам, но още няма предоставане. Докато се не навън, не си безопасно. Не друго някой продукт. Всички една лепка до мен да ме хитри с камени. Не се опитай да се свързваш с никого, тела и ще го намери. Целувки.
Извинете, господине. Господине. Моля ви. Хваните този стик. Хвани. Хвани. Мен. Оставям, че Нищо. наместя се често дел, че умрях от студ. Това, Добре. това е друго, нали? Да, окей. О. Ще го убий. Хвани този стик! Хвани този стик! Стоп ли бе? Може да се чува сериозно копчета, може да се чува много сериозно. Нещо. Няма да зависи. Мисля, че втори ще е по-хора. Що е слагай ги в гаща? Е така е толкова. Джимите ли са?
доста братовци. Какво ти казва? Разкъсвам. Аз тук ще трябва в цяло. Върни! Достатъчно наша информация. Първо е убит единия брат, власен, другият тръгва да бяга, но куршумите засигат и него. А сега в момент е Александър Методиев, народен представител от ДПС, за когото ще разговаряме. Доколко има ли информация вече за извършителя на деянието? Още няма информация на извършителя на деянието, но това, което се случи снощи, неприятно за всички на нашата страна, неприятно за Ботевград, неприятно, защото не това е начин на връщане на сметки, защото някакви канали, които де-факто вие медите увеличават този случай, защото тези момчета не са от клиента, който Се трасирам. Не, няма такова нещо, няма всеки криминално управление. Единият по-малък е... Мисля, че това е стирано. Това е така... кавички криминално управление, защото дейността, която се извърши в двамата братки и охранители на заведение, по този начин Къде беше чуйся? охранители. И въз основа на това съм криминално управление единият от тях. Получили обаче, доколкото ние разбрахме малко приятелство от управителя на заведението, в което те са работили. Информация имате? Ами да, приятелката на единият от братите била с момче и присъствала на разговора между управителя и съответно едното от братите, което са го поканени на разговор. Управителят на заведението ги е поканил на разговор. Поканил единият управител на разговор, нали факта, че винаги тези момчета са си ходили заедно, те не са председателно са били много така задължни и помогли да видим брата, които са двамата на тези среща и след тези среща се случва. Може ли да има връзка между срещата и убийството? Вероятно, не искам да детая, но като съмненията на нашите хора в квартала, вероятно има някаква връзка с това нещо, но ще оставим следващия ден да се свърши работа, за да не се бъркаме в това, което предстои. Също така един от братята имал пререкания с друг управител на заведение, имало е бой, бил се с него миналата година около... Да, както информация от моите хора в Ботевград, преди нова година има някакво споразумение между единият от братят и управител на това заведение. След това последвали заплати от страна на този господин. Преди месец мисля, че ми казаха, че наистина отправили заплахи с убийство. Но това не е начинът да решаваш, когато си безсилен, не е метода за по-дължно административно да решаваш сметки. Трябва да имаш възможност, когато будиш и когато да се трябва да отвърнеш всички други с административно държа. Благодаря ви. Убийство нощи тук в Ботевград. Имаше напрежение и от ромската махала, и близки приятели на двете държави, които бяха убити, бях в центъра на мястото на убийството. Имаше напрежение и там, много полиция и жандармерия. Вижте още 40 дена убих още момче, също от малата, го убиха на паркинг. Аз не бил охранител. Не е охранител, бил Петър Василев, мисля, че се казваше. И след това убийство Петър Василев, постоянно в интернет коментарите се пишеше, че следващите, които ще бъдат убити, са точно тези имаме подозрение, но може да кажа. Това трябва да каже полицията да се някоя.
Ами ако видим тук собственици на дискотеки, на такива, на ресторанти, Иначе пак на убийство не се намери извършител. Това се получава пак 9 убийства. И затова искаме да се обърне внимание, да се намерят тези убийци или да нашата полиция не знам точно да те си знаят по-големите там нагоре, да докарат хора, специалисти, да има ред и дисциплина в програма. Да стават 3 убийства, да може да стават още убийства. И искам друго да добавя, че точно това убийство в центъра на Ботевград. Значи никаква полиция няма. Може ли да няма полиция тук точно на центъра на града да няма и то между 7:30? Колко спирай. И така засилено полицейско присъствие и в ромската манова в момента в Ботевград. Жандармерия патрулира по улиците на града и центъра. Също така, през цялата нощ имаше жандармерия пред домовете на предполагаемите извършители или така да кажем заподозрени за убийството на двамата братя. А сега до мен е Иван Гаврилов, който е кмет на Ботевград, с който бихме научим повече информация. Добро утро. Добро утро. Искам да изкажа искреното съболезнование на всички родители на загиналите момчета. Каквито и да са били, аз просто само чувам различни информации, никой няма право да отнема живота и да си реши, така да се каже, сметка по този начин. По-късно центъра на Ботевград, на централния квартал. Това е изключително притеснително. Аз трябва да ви кажа, че към този момент се намира резултата на общината и близо не представя тъй като и друг път, често между другото се е случило да има дърмеж по най-различни поводи, имени дни, рождени дни и така нататък. Някои така отбелязват най-различни празници. 10 минути след тези гърмежи ми хвалиха да ми кажа, че също се станало убийство и то на 50 метра от градата на общината. Може да се каже, че бях 10 минути след инцидента и седях до 12:30 часа. Съм свидетел на всички последващи действия. Аз не знаете. Ами, мога да ви кажа, че проблемът искам да казвам, да посочвам виновни, но в Ботевград в момента има сериозни проблеми, то не е сега с състава на полицейските управления, то най-вече с липсата на полицаите. Мерки по опазване на обществения ред и сигурността в град Ботевград, когато предприема конкретни те са с организиране, образуване на дирекция обществен ред и сигурност. Когато буквално вчера изтече срока за кандидатстване за директор на дирекция, има обявени 10 места за специалист по опазване на обществен ред и сигурността. С тези мерки надявам се да повишиме сигурността в града. Освен това, има конкретни разговори с фирмите, които доставят за изграждане на системи за видеонаблюдение, които пак казвам, ще имат превантивен характер. Разбира се, престъпността няма да изчезне напълно, това е невъзможно практически, но ще се повиши. Увеличава ли се? Ами моите наблюдения действително, че се увеличава и то не само моите, това притеснява всички нормални граждани на община Ботевград и това казвам, каквото зависи от общината ще бъде направено. Мисля, че имаме добър диалог и с ромите, и с българите и надявам се, че това са изолирани инциденти, а не някакво напрежение. Да ви за това участие в тази сутрин. Нека да кажем някакви думи. Двамата убити братя Цветан и Марк Петрови бяха убити в центъра на Ботевград вчера вечер по 8 часа. Все още не е ясно кой е